Добър вечер! Сряда е време за пари, време за бизнес. През изминалите дни новият изтеглен държавен заем от 5 милиарда лева разбуни духовете между всички анализатори, коментатори и финансисти. Мненията бяха полярни. Още от деня, в който Министерството на финансите се похвали какви изгодни лихви и условия са договорили за дългосрочния заем. Въпросите обаче стоят отворени и до сега. Трябваше ли точно в този момент и защо се теглят тези 5 милиарда лева, ако имаме натрупан фискален резерв много над допустимия минимум от 4,5 милиарда лева? Сега, според официалните данни на Министерство на финансите, то е над 9 милиарда лева. Безспорно, не може да отречем, че кабинетът има основания да се похвали с ниските лихви. Безспорно, България все още държи и ниско ниво на държавен дълг в сравнение с останалите европейски страни. Но липсата на ясно артикулирани аргументи за какво се презастраховаме създава усещането за смут, а липсата на детайли за какво ще бъдат похарчени по пера средствата създава и усещането, че се готвим за голям удар от COVID. И то точно в годината, в която за първи път от много време заложихме на балансиран бюджет, т.е. разходите да са равни на приходите. Защо обаче се оказва, че финансовият министър Кирил Ананиев няма чак такива основания да се хвали с новата емисия дълг? Вижте и чуйте мнението на икономиста и бивш министър на финансите Христина Вучева. Министерство на финансите се похвали с добрите условия за новия заем от 5 милиарда лева. Има ли основание в този етап да се хвалим с такова нещо? Министрите на финансите много се разсърди на критиките, конкретно там в парламента, от опозицията. Той е прав, защото на пръв план, винаги когато се говори за дълг в съзнанието на професионалистите, нали, стои доходността, т.е. разхода, който България ще плати, като взела някакви суми от международните финансови пазари или така наречената доходност на ценните книжа. В това отношение да, но то не е според мен основание за хвалба, защото никак не е трудно в съвременния свят, при нашите резултати, които имаме в някои показатели, да получиш такава доходност. Не се искат никакви усилия. Просто живеем във време, когато света гъмжи от пари, които дори няма къде да се пласират и да си намерят цената. Нали? Освен всичко друго, ние имаме показатели по така наречената стабилност, която озадачава българите, защото с нищо не им помага. Той се постаря, господин Ананиев, да покаже данни след тези критики, за да видят при какви условия другите са взели. Но всички тези, които изрежда, са задлъжняли до гуш. А да не говорим, че Испания, които той споменава румънците, споменава португалци, испанци, всички са с много високи доходи. Тоест има нещо очевидно, което дразни обикновения така консуматор на информация. Да, защото ние защото хората не могат да си обяснат как така. Тази ниска доходност ще стабилни, хем сме с само 20% дълг към брутния вътрешен продукт, а другите са с 80, 90, 100, 120, 130. Средно за Европейския съюз е над 90, над 80. А пък сме с 50% спрямо средното равнище, сме достигнали едва на доходи в Европейския съюз. Ето това е смущаващото, което обезсмисля каквото и да е хвалене и прави неуместно да се приказва за някакъв успех. А трябваше ли сега наистина да го правим? Или това е вид презастраховане, че ако наистина се влушат нещата? Това е другия да много важен въпрос. Вие задавате много важен въпрос, който трябваше да бъде осмислен от управляващите сред обществото много преди да поемат този ангажимент, и тогава според мен щяха да бъдат много повече хвалене, ако бяха успяли да убедят, че това е да изключително необходимо. Нали? За съжаление, те не само не го направиха, ми според мен нямат никакво основание да искат такъв заем. Първо, ние в момента имаме достатъчно над лимита в фискалния резерв. Да. Затова казвам, че трябваше да се постараят малко. Хората вече прекалено много знаят.
Дори в тези неща, които преди няколко години никой не знаеше какво е фискален резерв, защо има тия 4 милиарда и половина някакъв лимит, сега повечето хора, които се интересуват, знаят това. Особено в този момент на толкова много демонстрации и протести, да отидеш и да вземеш 5 милиарда лева, е така. Защото да си имаш. Горе-долу това е мотива. Да си имаме, защото иначе като ни трябва да погасим дълга, 23-та не може тогава условията да не са добри. Ами ти затова си на това място, за да можеш да правиш прогнози, да оценяваш риска, да видиш какво спестяваш на това общество. Коя е правилната политика? Да трупаме повече запаси или да правим повече дългове? За дълга, публичния, държавния дълг, преценката не е изобщо какви пари ни трябват, а колко е дефицита и колко са падежите, които излизат за плащане. Това е мярката. В този смисъл нашия дефицит по досегашния бюджет и закон е около 3 милиарда и 400 милиона. И да кажем, че имат някакъв падеж 21-ва година, нямат. Нали? Който да излиза голям. Тук не говорим за тези текущи, които министър на финансите винаги може да оправя с така наречените къси такива емисии. И следователно трябва да имат някакъв резерв, хайде да не е 3 милиарда, 5 милиарда да е. Ма те имат в момента 10 милиарда. Или ако от 10 милиарда намалим 4 милиарда и половина дори, остават 6 милиарда. Каква е причината 6 милиарда да не ти достигат за тази година и за следващата дори? Каква е причината? Няма обяснение. Ето това е смущаващото. Ако имат, ако знаят нещо, което очакват, трябва да го споделят с обществото. Не може да се прави така. В навечерието на новия бюджет, къде според вас, по кои пара най-много трябва да се презастраховаме? Ами, въпреки, че е много трудно да се правят в момента някакви така по-сигурни предвиждания, трудното е това, че не знаем как ще реагира Европа все пак на тая програма за възстановяване. Те нещо я забавиха, което според мен ще намали ефекта. Нали? Иначе тези 750 милиарда, които бяха подготвили да приемат и да кажат къде, в какъв период от време ще раздават, защото огромната част от тези пари ще бъдат раздавани и се разчиташе, че Европа ще може много бързо да се възстанови 21-ва година, а ние много зависим от това дали те ще ни дават поръчките, казано най-просто. И тук е най-голямата трудност. Това забавяне, което имаме там. Но може да се предположи при всички прогнози, които се правят, че само първата половина на 2021 година, да кажем, ще бъде по-трудна, после малко нещата ще се нормализират. Със сигурност едно от най-важните пера, на които трябва да се отдели повече ресурс в бюджета за до година, е здравеопазването, но тепърва ще видим бъдещите разчети на Министерството на финансите. А днес стана ясна и още една друга новина. Международно журналистическо разследване разкри спорна парична транзакция, която е минала през Българската банка за развитие. Става въпрос за 31 милиона долара и за две фирми, регистрирани в офшорни зони. Отправихме запитване към Българската банка за развитие, откъдето не получихме отговор на зададените въпроси, но получихме официална позиция, че следват политиката за предотвратяване на финансови престъпления и изпирането на пари и че в банката функционира специализирана служба, която проверява клиентите. Оставаме сега на чисто финансова вълна, поглед към банките, които отчетоха спад на печалбата още през лятото. Данните на БНБ от края на юли показват с 43% по-малък кредитен портфел на целия сектор спрямо същия период на миналата година. Какво означава това за нас? Само след секунди ще разговаряме по темата с Илиян Георгиев, главен изпълнителен директор на Българо-американската кредитна банка. Освен това, провизиите или така наречените разходи, които банките правят, за да отчетат рисковите и неефективни активи и кредити, са двойно нараснали спрямо същия период на миналата година и от 220 са станали 440 милиона лева. Здравейте! Здравейте!
Според вас, първо да ви върна на предната тема, по която говорихме с госпожа Вучева. Успешна ли беше тази операция по изтеглянето на новия заем и точно сега ли беше наистина момента, като финансист ви питам? Да, от финансова гледна точка аз мисля, че момента е подбран успешно, тъй като се намираме в ситуация на безпрецедентно ниски лихви, на наливане на ликвидност от страна на централните банки, което доведе до тези ниски цени. А трябваше ли имаше такъв спор дали да е на външните пазари или на вътрешния? Аз мисля, че Министерството на финансите балансира и след като направи няколко пласирания на вътрешен дълг, отиде с тази по-голяма емисия, която определено може да се пласира навънка поради своя мащаб и направи една добра сделка, чисто финансово, пак казвам, с постигнатите параметри. Добре. Хайде сега и по темата с банките и COVID и отражението. 43% наистина спад. По-скоро сериозен или по-скоро лек беше удара спрямо банковия сектор? Сигурно ще ви изненадам, но към момента ние не можем да очертаем размера на ефекта от COVID, тъй като се намираме в много ранна фаза на оценяване на последствията. Това, което се случва при нас е, че ние взимаме провизии, ние правим разходи за обезценки с цел да натрупаме резерви и наблюдаваме внимателно всеки един клиент, за да можем след това да алокираме тези провизии, които сме натрупани към конкретните кредити, които ще се няма да бъдат върнати. А това означава ли, че като се наблюдава внимателно всеки един клиент, от една страна банките имат наистина повече свободен ресурс, но пък и са затегнали много повече контрола, разбира се, критериите? Във всички случаи контрола върху качеството на кредита е основното, върху което се фокусират банките в този момент, а не толкова в реализирането на нови продажби. Разбира се, другото нещо, с което бяхме заети и което също дава отражение, това е мораториума и ваканцията, кредитната ваканция, която осигурихме за нашите клиенти. Така че те в момента да не се налага да плащат големи суми по кредитите, тъй като са разсрочени техните задължения, едва след изтичане на този мораториум и съответно даване на време на тези клиенти, които са загубили работа да се реализират на ново място или пък бизнесите да рестартират дейността, можем вече в детайл да оценим загубите. Между другото, още една цифра. Не са се дигнали прекалено много лошите кредити в България. Процентът остава някъде около 8%. Той беше и толкова в края на първото тримесечие. Така че мораториума може би си е свършил работата. Така, да. Нямаме практическо увеличение на лошите кредити. Но имаме една подготовка за бъдещето такова. Точно това е какво ще се случи след въпросния мораториум. И въобще притеснени ли са по някакъв начин и вие, и другите ви колеги в другите банки? Какво ще се случи след това? Тоест, ако тези хора, сумите не са големи, до 4500 лева са, например, безлихвените заеми, мораториумите, обаче след това какво ще се случи по изплащането? Да не се получи един момент, в който вие самите и покрай антикризисните мерки да нямате достатъчно, как да кажа, гаранции, въпреки Българската банка за развитие? Правилно се ориентирате. Това са ни на нас притесненията. Кои клиенти и каква част от клиентите ще възстановят, каква част няма да възстановят плащанията по кредитите след изтичане на мораториума. За това се надяваме и на едно така плавно възстановяване на икономиката, която да обере всичките тези хора, които са загубили работа, тъй като според мен ще има и бизнес и индустрии, които така или иначе няма да могат да съществуват след тази пандемия и след медицинската част по-скоро на пандемията. А увеличават ли се спестяванията и въобще до края на годината какво да очакваме? Повече трупане на депозити, на спестявания и по-малко кредитиране? Винаги в криза се увеличават спестяванията на населението, пък и фирмите се опитват да спестяват повече. Съответно, не поемат нови рискове, не правят нови проекти, което води до намаляване пък на кредитните портфели. Така че, според мен е очаквано, по всякакви данни в Европа и в България, спестяванията растат, а кредитите специално в България бяха задържани. Т.е. имахме дори лек спад в бизнес кредитите. Аз очаквам обаче след реализиране на мерките за насърчаване на бизнеса, тези кредити леко да тръгнат нагоре или поне да държим нивото, което сме имали до момента. Е, това забавяне всъщност е въпроса, защото пък от април до сега са вече 6 месеца и ние не виждаме отражение
на тези мерки спрямо бизнеса, вместо да имаме, как да кажа, интерес към тях и да имаме ръст на фирменото кредитиране, ние виждаме точно обратното. Тоест, мерките свършиха ли си работата или не? Те са в ход, това мога да кажа. Бизнес кредитите стартираха някъде от средата на юли месец, така че не може да видим данни в първото 6 месечие. По-скоро ще видим данни в третото 3 месечие, което приключва този месец. Аз, доколкото, понеже ние сме банка, която обслужваме тези линии, специално бизнес линиите, виждам голям интерес и така доста навременна помощ за бизнеси, които действително имат нужда, след като са били изчерпали всички ресурси по време на затварянето на, нали, така, на медицинската част на COVID-кризата, да рестартират дейността. Те просто имат нужда от свежи пари, които през тази програма се осигуряват. А повече по-малки или повече средни и по-големи са по ваши наблюдения? Те са за, бих казал, истинските средни фирми. Средни фирми, които са с по 10-15 човека. Така един гръбнак на икономиката, който е много важно да бъде съхранен в този момент. А ако поговорим за хората, които в момента и пак кредитирането, точно в момента хората се чудят, ще се движат ли и на къде ще се движат цените, да речем, на имотния на пазар. И сега ли е момента или да се изчака, да речем, на пролет, да видим ще има ли втора вълна на COVID, за да теглим заем, за да купим жилище? Какво бихте ги посъветвали? Може ли да се очаква наистина промяна в лихвите и с оглед повечето провизии на банките? По отношение на лихвите, политиката се определя от пазарните механизми и най-вече от равнището на лихвите на международните пазари. Когато ние имаме една безпрецедентно ниски лихви, една среда с безпрецедентно наливане на пари, е абсолютно нормално лихвите да са ниски и да се задържат, особено за качествените клиенти. Тоест клиентите, които са добри, които не са губили работа, обслужват перфектно своите задължения, имат профил, който отговаря на визията на банката, ще получават добри условия. В никакъв случай в средносрочен план няма да има увеличение. Да, в средносрочен план не се очакват. Добре, има един анализ на БНБ, последния, който е излязъл, че 60% вероятност има тази година свиването на икономиката ни да се задържи около 8%, но е възможно да стигне и до 13%, което знаем, че драстично се разминава поне до сегашния официален разчет от страна на Министерство на финансите за 3%. Вашата прогноза каква е? Къде ще ударим чертата в края на годината? Аз лично имам усещането, че всички случаи ще завършим с двуциферно число на спад на икономиката. Разбира се, важно е да видим сега данните за трето тримесечие. Вече се появиха информации за недобрите резултати от туризма. Туризм е изключително важен, тъй като, нали, така добре се просмуква в цялата икономика средствата, които влизат по линия на туризма. Това, което прави впечатление, е, че индустрията работи и там, където заради логистичните проблеми, заради блокадите по време на медицинската част на COVID-кризата, имаше трудности. Сега са възстановени тези дейности и тези бизнеси продължават да работят добре за основните си партньори в Европейския съюз. Добре, и още едно отражение върху банковия сектор. Предполагам той върху всички бизнеси, офис помещенията. Банките по света, в България, преосмислят ли клоновете си, клоновата си мрежа? Ще се стеснят ли? Да, видяхме, че може практически да обслужваме клиентите си с много по-малко офиси. Ако погледнем какви са решенията на банките в Европа, общо взето там се опитват да направят съкращения с около 20%. Един от 5 офиса каза Deutsche Bank и други банки правят такива решения. Върви и процеса на консолидация. Сигурно обръщате внимание, че се говори за консолидация и в Франция, говори се за консолидация в Италия, обяви се консолидация в Испания. Това неминуемо ще доведе до намаляване и свиване на броя на банковите офиси. Всъщност това е и ключа подобряването на ефективността. Тоест, ние към дигиталните услуги. Преминаването към дигитални услуги. Но ще видим и да, кога и нас ще ни застигне след вълната в Европа. Много ви благодаря за този разговор. Ще имаме възможност и за напред да коментираме още теми. А сега ще ви отведем към една интересна и положителна класация, в която България е първа.
Имаме най-много жени, заети в дигиталната индустрия. Това стана ясно на конференцията She Leader, на която бяхме домакин. Ще ви разкажем историята на една от тях, Зарена Кънчева, директор на отдел маркетинг в едно от най-популярните приложения у нас, Viber. За пътя до този пост и за огромното натоварване на този вид апликации за разговори по време на пандемията, вижте в репортажа на Таня Йорданова. Зарена от Велико Търново вярваше, че може да бъде там, където иска да бъде. И днес е. Зарена от Велико Търново е шеф на един от отделите, без които Viber не може. Но тя не би харесала думата шеф. Би казала друго. Тя и екипът ѝ отговарят за маркетинга на приложението в една сериозна част от световната карта. Отговаряме за региона на Централна и Източна Европа, а отскоро всъщност отговарям и за Украина и страните в Западна Европа. Звучи така, сякаш Зарена работи от самолета, прелитайки от държава на държава. Но не, не и в момента. Всъщност не е лъжа, че работата ѝ изисква постоянно пътуване, само че COVID малко е променил това. И много софиянци може и да не подозират, но сигурно често преминават покрай офиса, и защото той се намира буквално на един поглед разстояние от тук. И ако преди март животът ти е бил на колела, сега е друго. Сега живея в компютъра си основно. На нас бизнес пътуванията ни изсекнаха рязко и си ни дори бих казала забранени. И не само това. Намалихме обема на офиса си, тъй като за голяма част от колегите варианта да работят от вкъщи се оказва предпочитан. Ползваме офиса по-скоро като хъб, като място, където се срещаме, за да прекараме време заедно, за да обсъдим някои решения, които се взимат заедно. И ако търсим някакво добро последствие от COVID, във Viber лесно можем да го открием. Когато избухна COVID, март месец горе-долу, имаме ръст в потреблението, който е значителен. Увеличиха се както индивидуалните one-on-one чатовете и обажданията между хората, така и груповите. Само за един месец социална изолация обажданията през Viber са се увеличили с 50%, видеообажданията с 65%, а груповите разговори цели 7 пъти. Звучи прекрасно от бизнес гледна точка, но е и стрес за системата, която при такъв натиск може просто да блокира. Първото нещо, което направихме и трябваше да се случи светкавично, е да увеличим обемите на серверите, за да сме сигурни, че този увеличен трафик, който се случва в тези кризисни моменти, можем да го поемем. Нямахме никакъв срив, дори имаше ситуации, да речем, в Сърбия, където телекомите призоваваха потребителите да ползват Viber, защото собствените им системи не издържаха. От тук нататък компанията гледа напред и има ясна цел. Да се усъвършенстваме така, че да бъдем като едно швейцарско ноче, да може през Viber както да говориш с близките ти хора или да чатиш, да можеш да поръчаш такси, да можеш да управляваш банковата си сметка. Правилото във Viber е такова. На всеки две седмици приложението предлага нещо ново. И ако достатъчно потребители в Европа знаят за това ново нещо, то значи, че екипът на Зарена си е свършил работата. И значи, че в света на лидерството и технологиите, които на пръв поглед изглеждат мъжки, тя някак е пробила. Не съм усещала някакъв вид подценяване или дискриминация заради това, че съм от България, нито пък заради това, че съм жена. Нейната рецепта за успех звучи по-скоро като удивителен към всички дами. Дамите в бизнеса доста често се подценяват, доста често смятат, че нещо не им достига, доста често смятат, че някой мъж на тяхна позиция би се справил по-добре, без да има някакъв обективна причина за това. А може би тайната е очевидно ясна и е скрита още в началото. Зарена от Велико Търново вярваше, че може да бъде там, където иска да бъде. Българи произвеждат електроскутери. Първата по рода си компания се намира в Русе и вече 4 години е на пазара. Пандемията, разбира се, е повлияла негативно и на техните продажби, но вярват, че интересът към икономичните и екологични превозни средства ще расте. Това е първата българска компания за производство на електрически скутери. Започват в края на 2016-та, време в който тези превозни средства не са били популярни у нас като възможност за придвижване в града. Аз живях доста години в Китай, където се придвижвах основно по този начин с електрически скутер. Вече, завръщайки се в България,
търсих тук на местния пазар да купя нещо сходно, но уви не успях да намеря добре изглеждащ, качествен скутер, който в същото време е екологично чист, каквито са електрическите скутери. И това ме наведе на мисълта, че може би просто това е една ниша в пазара. Десислава Николова разказва, че стартирането на бизнеса и отнело повече време, отколкото предполагала. Самото начало си мислех просто да внеса нещо. След това бях доста притеснена от качеството, което може би бих взела без да съм напълно наясно с техническата конфигурация. И така стигнах до заключението, че ще подменя този компонент и онзи компонент и общо взето цялата техническа характеристика. Искала да има елегантна визия, но и да е удобен, а също да е икономичен и лесно да се зарежда. И така стигнала до този леко ретро на вид, но иначе е съобразен с всички съвременни изисквания скутер. За да започне производството на отделните елементи в България е била нужна много голяма инвестиция, а у нас нямало къде да ги поръча. Той е проектиран в България. Голяма част от компонентите се произвеждат в Европа или в съответните филиали на европейски заводи в Азия, по-специално в Китай. И вече циркулираме между Азия и Китай за цялостното производство и сглобка на този скутер. Десислава Николова казва, че средно с 60% на година се увеличават поръчките за скутери, какъвто е ръстът на електрически превозни средства в Европа. Но 2020 била малко по-различна заради коронавируса и икономическия спад като цяло. Корпоративните клиенти намаляха, може би свиха инвестициите си, но за сметка на това пък физическите клиенти се увеличиха и доста хора, вероятно такива, които използват градски транспорт, пък преминаха на двуколесен тип транспорт. Много удобен, особено за градски условия. Спира се почти навсякъде, сега стига да спазваме знаците. Много е маневрен, хубаво ускорява, електрическият двигател дава мощност почти от нулата. Електрическият скутер може да се зарежда в обикновен контакт. Батерията на първата версия би могла да издържи пробег от 60 км, а на новата вече и 100. На финала поглед към календара, защото 30 септември е крайен срок за две важни неща. Първо, това е последната дата, до която може да подадете коригираща декларация на данъчната ви, ако имате сгрешени данни. И второ, на 30 септември изтича срокът, до който може да подадете заявление по една от антикризисните мерки за отсрочване на кредит за 6 месеца. А във Facebook може да ни откриете с името на предаването не само до 30 септември и след това. Хубава и спокойна вечер!